Днес ще ви разкажа една приказка, която е напълно истинска. Това е историята на едно смело момче, което пораснало, за да събуди цял един народ. Васил Левски. Той е роден на 18 юли през 1837 година в красивото подбалканско градче Карлово. Родителите му се казвали Иван и Гина. Васил имал 2 братя и 2 сестри. Когато бил малък, той много обичал да учи и да пее, но трябвало и да работи, за да помага на своето семейство. Истинското му име било Васил Иванов Кунчев. Един ден, докато тренирал с други младежи, той направил огромен скок над един широк ров. Всички ахнали, това беше скок като на лъв, и от тогава всички започнали да го наричат Левски, от лъвски скок. А ти можеш ли да скочиш далече като лъвче? Първоначално Васил станал монах и приел името Игнатий. Той имал прекрасен глас и пеел в църквата, но сърцето му не било спокойно. Той виждал, че народът страда и решил, че трябва да помогне. На Великден той отрязал дългите си коси и вече не бил монах, а станал борец за свобода. Левски се включил в четата на Панайот Хитов в планината. Там му поверили най-важната задача – да бъде знаменосец. В битките той бил изключително смел. Турците се страхували от него, а другарите му го уважавали. Негови са думите: ако спечеля, печели цял народ, а ако загубя, губя само себе си. Левски е разбрал, че криенето в гората не е достатъчно. Трябвало целият народ да се обедини. Той започнал да обикаля от село на село и да създава тайни комитети. Това били групи от смели хора, които тайно се подготвили да прогонят враговете. Всички заедно полагали клетва върху Библията, върху револвер и кама. Ето колко много тайни комитети из цяла България създал Васил Левски. Той бил майстор на дегизировката, тъй като полицията го търсила навсякъде, но не можела да го хване. Левски бил невероятен актьор, той постоянно сменял дрехите и имената си. Веднъж се обличал като беден селянин, друг път като богат търговец. Често даже минавал под носа на заптиетата, без те да могат да го познаят. Левски събирал пари за оръжие, но никога не похарчил и една стотинка за себе си. Той записвал всичко в едно малко тефтерче, дори когато си купувал маслини или игли. Не пиел и не пушел, бил строг, но справедлив и давал пример на всички със своето добро сърце. Днес портретът на Левски виси във всяко българско училище. Ние му поднасяме цветя и си спомняме за неговата смелост. Той ни остави най-важният урок – дела трябват, а не думи.